Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате новините днес на телевизия Загора. Магдалена Овчарова, председател на групата на Продължаваме промяната Демократична България в Общински съвет в Стара Загора, е внесла жалба до областният управител за незаконосъобразност на три от взетите решения на последното заседание на съвета. Става дума за промяна на общият устройствен план и промяна на предназначението на парцели. Един от тях представлява 8 декара гора, която ще бъде превърната в вилно селище. Парцелът, който по общ устройствен план се води за озеленяване, се намира по пътя за Богородична стъпка край курорта Сурозагорски минерални бани. Заявлението за преобразуването му е подадено от Венцислав Дърганов. Точката предизвика доста дебати в залата, защото по комисии и на председателски съвет е постигнато споразумение да се отложат всички точки, които касаят промяна в общия устройствен план, докато Общинския съвет не изработи общи правила за решение на такива казуси. При обсъждането на дневния ред в началото на заседанието вчера някои предложения останаха и бяха гласувани в зала. Точката за гората беше приета с 24 гласа за, 12 против и 7 въздържали се. Решение, което предполага преобразуването на боровия терен в парцел за застрояване с ниско строителство. Решение, което според юристката и общинска съветничка от Продължаваме промяната Демократична България Магдалена Овчарова още не е влязло в сила. Намирам се по пътя за Богородична стъпка, а зад мен се вижда поземления имот, отреден по общ устройствен план за озеленена площ. Общински съвет взе решение да одобри промяна на предназначението на този имот в имот за жилищно строителство. Решението на Общински съвет не е влязло в сила, но въпреки това в момента има багер, който отстранява растителността и всички дървета, които са в поземления имот. Това е абсолютно незаконосъобразно. В момента съм се запътила да пусна сигнал до областния управител, в който в 5 листа развивам аргументи и правни доводи за незаконосъобразността на взетото решение на Общински съвет. Решението за преобразуването на зеления парцел в такъв за застрояване бе атакувано от няколко групи в залата, но успя да мине. Затова днес е атакувано по юридически път до областният управител на Стара Загора. В жалбата на Магдалена Овчарова се оспорва законосъобразността на взетото решение по тази и още две точки. Групата на Възраждане също обявиха, че ще атакуват пред областният управител решението за гората. Със заповед на министърът на вътрешните работи, от днес главен инспектор Андриан Аврамов е временно преназначен на длъжността началник на районно управление Казанлък. Многократно е награждаван за постигнати високи резултати. Досегашният началник Петко Стойнов е назначен на друга длъжност в системата на МВР. От 1 март 2024 година декларирането и плащането на местни данъци и такси по електронен път ще се извършва през портала на Министерството на електронното управление, като тези услуги ще бъдат премахнати от електронната платформа на НАП. За улеснение на потребителите, които искат да декларират и платят задълженията си към общините, в порталите за електронни услуги на НАП ще бъде осигурена връзка към сайта на Министерството. Целта на промяната е да бъде сведено до минимум времето за обработката на декларираните от потребителите данни, както и на синхронизацията на информацията за платените местни данъци. От 2005 местните данъци и такси се администрират от общините, а не от приходната агенция. По тази причина в момента данните за платените местни данъци и такси, които се обменят между информационните системи на общините и НАП, се зареждат на различни интервали от време в е-портала на приходната агенция, поради което се получава разминаване в справките, които клиентите получават онлайн от НАП и от общините. НАП продължава да предлага на потребителите други над 170 електронни услуги, достъпни с персонален код или електронен подпис. Сред тях са подаване на данъчни осигурителни декларации, справки за задълженията с възможност за плащане, справки за изплатени доходи и други. По случай 8 март Сдружение Самаряни стартира дарителска кампания в подкрепа на жени, деца и мъже, срещнали домашно насилие в живота си и потърсили помощ консултативно-информационният център.
Кампанията «Застани до нас и дари, любовта не бива да боли» разчита за пореден път на индивидуални корпоративни дарители, хора подкрепящи, които даряват надежда за живот без насилие. Каузата 8 кампании за 8 март е споделена на платформата BG, където може да бъде подкрепена с онлайн дарение. «Застани до нас и дари, любовта не бива да боли» е кампания, която разкрива какво вдъхва кураж на хората, пострадали от домашно насилие, за да се осмелят да разкажат своята житейска история, да споделят и да потърсят подкрепа. С настоящата кампания Сдружение Самаряни търси възможност за обезпечаване дейността на консултативно-информационния център и конкретно за осъществяване на информационна кампания, за провеждане на консултации, за покриване на транспортни разходи и издръжка на центъра, както и за други възникнали необходими разходи. Към другите новини. Министерството на околната среда и водите разпореди проверки за замърсяване с отпадъци на територията на цялата страна. Контролът е за почистване на замърсени терени на пътищата с обслужващите ги зони, съобщиха от пресцентъра на Министерството. Проверката е разпоредена с писма до всички регионални инспекции по околната среда и водите и до Националното сдружение на общините в България. В срок до края на март кметовете трябва да извършат проверки за участъци с замърсявания с отпадъци на територията на общината. При установени замърсявания трябва да бъдат предприети действия за премахването им. В качеството им на собственици на общински пътища е необходимо да почистят отпадъците от пътищата, пътните съоръжения, обслужващите зони, крайпътните обслужващи комплекси и да се осигурят съдове за събиране на отпадъците по общинската пътна мрежа и транспортирането на събраните в тях отпадъци до съоръженията за третиране. След изтичането на срока, от началото на април, РИОСВ ще започнат проверки за установяване на резултатите от приложените мерки. В случай на констатирано неизпълнение ще бъдат предприети предвидените от закона административно-наказателни мерки спрямо кметовете, информират от Министерството на околната среда и водите. Български пощи увеличават броят на пощенските станции, които се предлагат административни услуги. От 1 март 2024 година в още 100 пощенски станции на Български пощи е осигурена възможност да се заявяват по електронен път 74 административни услуги. Вече 132 пощенски офиса ще се предлагат административни услуги на Националния осигурителен институт, Агенцията за социално подпомагане и Агенцията по заетостта. Организацията е направена в пощенски офиси предимно в малки населени места, за да се създаде удобство на хората, като им се спести време и средства за пътуване. В определените пощенски станции може да се заяви отпускане на целева помощ за отопление, на месечни помощи за дете до завършване на средно образование, на месечна социална такава, да се завери осигурителен стаж и доход в осигурителна книжка и други. За периода от 22 юли 2022, когато стартира услугата, до сега в пощенските станции са подарени около 2200 заявления. Информация за пощенските офиси и предлаганите в тях административни услуги е публикувана на официалната страница на Български пощи. Зачестването на националният празник на Република България навръх шипка от 20 часа на 2 март до 18 часа на 3 март ще бъде ограничено двупосочното транзитно преминаване на превозни средства през Шипченският проход до път И-5 Габрово връх Шипка Казанлък. Както всяка година, транзитният трафик ще се насочва по път 255 през прохода на Републиката по маршрута Русе, Велико Търново, Дебелец, прохода на Републиката, Гурково и обратно. Шофьорите от област Габрово и пътуващите от Северозапад могат да ползват маршрута Габрово, Трявна, Белица, Вонеща вода, проход на Републиката и обратно. За област Стара Загора движението ще преминава към прохода на Републиката по маршрут път 1-6 Калофер-Казанлък, път 255 Гурково проход на Републиката, Велико Търново и обратно, като пренасочването ще става при пътен възел Мъглиш, пресичането на път 1-5 с път 1-6. Ограничението не важи за организирания междуградски автобусен транспорт. За участниците в честването движението на 3 март ще се организира също по определен начин. На 3 март от 10 до 13 часа се спира движението на личен и обществен транспорт по ключови улици и кръстовища в Стара Загора. Това се налага във връзка с честването на националният празник на България 3 март, както и безопасното преминаване на паметното шествие с 300-метровото българско знаме. Повече за промените на движението може да откриете в сайта ни или в интернет страницата на Община Стара Загора.
Актьорът от Старозагорският куклен театър Илияс Иляс е номиниран за наградата Сивина за актьорски дебют в кукленото изкуство за ролите си на Тайран и Джейсън в спектакълът «Честен кръст». Режисьорът Цвети Пеняшки. Вижте още. Наградата Сивина е учредена през 2009 година от режисьорската колегия към Актунима България по идея на доцент Петър Пашов и Кирякос Агриропулос. Инициативата е подкрепена от Съюзът на артистите в България. Призът е за поощряване на млади актьори в кукленото изкуство. Номинираните – Алекса Манчева за ролите на Маргарита, разказвач, служителка Бюро чужденци, и Аркадия Полонов, майстора и Маргарита от Държавен куклен театър Сливен. Виктория Стрилова за ролята на Чими в Чими, театър Васил Друмев, Шумен. Димо Савов за ролите на майстора Бенгалски, Степан Богданович Лиходеев, майстора и Маргарита от Държавен куклен театър Сливен, и клоунът Фернандо и колоездачът в Малкият Макс, куклен театър Георги Митев, Жоро Ямбул. Калин Колев за ролята на Вълка в Глупавият вълк, Държавен куклен театър Търговище. Калина Вълчева за ролите на Пращо в Мечопух и Роня в Роня, дъщерята на Разбойника, Държавен куклен театър Пловдив. Мариан Дулчев за ролите на Продавач и Змей в Лакомият змей, Драматично куклен театър Иван Радоев, Плевен. Мариела Богданова, Драматично куклен театър Иван Радоев, Плевен. Надежда Георгиева, Столичен куклен театър. И Петър Дичков, Държавен куклен театър Търговище. Награждаването е на 21 март, Международния ден на кукления театър. Първият ден на месец март облякоха парк 5 октомври в червено-бяла премяна. Първият ден на месец март дойде в Стара Загора с детски песни, танци, стихчета и усмивки. Централния парк 5 октомври облече красива червено-бяла премяна, благодарение на сръчните ръце на малки и големи старозагорци. Благозвучен концерт допринесе за атмосферата и подкани баба Марта да бъде блага и добра. Негово начало дадоха възпитаници на най-новата детска градина, носеща името Липа. След тях на сцената излязоха и мълчуганите от Българче, както и малките таланти от детски фолклорен ансамбъл Траянци, пред Център за подкрепа за личностно развитие. Десетки образователни институции и читалища се включиха в предизвикателството да облечем парк 5 октомври. Красиви тематични катове изпъстриха сивия и хларен първомартенски ден. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Приятни почивни дни!